Страшен Гучи, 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 Гучи студе, сякаш е изсъхнал кокъл тая зима. Хруска в ушите ми по духоти, и по пътя нищо няма, и по пътя нищо няма, нито има. Тая зима като кучи за битрака и трепери като козина на куче. Зима си е като зима, като всяка, но е по-особен случай, но е по-особен случай, зимен случай. Джав, джав, бял чершав, бър, бър, бял кахър. Кучешки студ ти казвам. То бива студ, бива. Мене студът не ме тревожи, даже напротив. Аз имам други проблеми. Какво? Пълнееш? Един снежен човек може и да не е чак толкова елегантен. И това, но главно другото. Ама ти пак за същото ли? А хубаво ли е да не знаеш кои са родителите ти и кой си ти въобще? Появяваш се и така на белия свят в началото на зимата. Поне в гръб да ги бях видял. Поне когато се отдалечават под падащия сняг, да ги запомня така, силуети в зимния здрач, с шапки или без, с шалчета или с кожух. Една едничка подробност да бях видял, копче от палто макар. Но не, пропуснали да ми сложат очи, случайни виновачи да го направят на другия ден, когато... Бе, не се притеснявай. Една едничка, копче, не. Само стъпки, изпочупени клонки и един смачкан лист от ученическа тетрадка, на който пише Данчо е шизофреник. И дупчица от кърфица. Кой знае дали така се казва? Айде, айде, айде. Ти се съмняваш във всичко. Името ти не е лошо. Данчо е шизофреник, както Петър Магенишев. И същото е. Да, но няма точка по средата. При теб има една точка повече. За една точка ли ще се хващаш сега? Гледай по-оптимистично на нещата. Да, гледай по-оптимистично. Плашилото да ти разправя, че си от неизвестен майстор, а ти гледай по-оптимистично. Едно кръщелно свидетелство да бяха оставили поне, а не сега всеки да ме обижда. О, не му обръщай внимание. Той като знае своите родители, да не би да е сток. Бил съм произведен от неизвестен майстор. Ще се стопя от мъка. Айде, айде, ще се стопиш. Остави го плашилото. Ти гледай по-оптимистично. Ще се стопя от мък. Пролет. Пролет е дошла. Ей, Данчо! Пролетът най-после е тук, чуваш ли? Защо не се обажда този човек? Къде ли е изчезнал? Данчо! Ей, Данчо! Никой не се обажда. Сякаш потъна в дън земя. Стопил се от мъка горкият. Много пъти го разправяше, ама кой да му вярва? Такива родители, като неговите, кучета ги яли. Ама плашивото е виновно за всичко. То наливаше масло в огъня. Ще го науча аз. Я. Че къде бръмчи този самолет? Нищо не се вижда, като в криминален филм. Пълност и известност. Че това е майски бръмба. Ей, ти ли бръмчиш? Аз. Момент, я почакай малко тук. Този бък на къде хукна? Бягат като луди, ти чакай. Ама ще чакам. То си и видял. Ходих да погледна календара. И знаеш ли кой месец сме? Кой? Април. Април 76. Затова се обърках преди малко и мислех, че е самолет. Къде си тръгнал да се разхождаш през април, бе, драги? Нали си майски бръмба? Април ли? Не може да бъде. И как не може да бъде? Нали ходих да гледам календара? В такъв случай... В такъв случай аз не знам какво да правя. Абе гледам, че се обърквам непрекъснато. Нещо не виждам. Същите цветя и храсти. Една друга обстановка виждам, ама... Бре, дяло да го вземе.
И какво да правя сега с цял месец по-рано излязох? Нищо. Може и да е за добро. Абе, какво ти добро? Не виждаш ли, че едва се ориентирам? Всичко ми е непознато. А ти да не мислиш, че на Колумб му е било познато? И той, докато се ориентира. И той ли е излязъл през април? Не, той е открил Америка, доколкото знам. Откривател. Бръмбър откривател. Не, само откривател. Той не е бил бръмбър. Но това е още по-трудно, да не си бръмбър и да откриеш Америка. Това е голямо нещо. Свалям шапка на такива. Да ги пусна аз да живеят във вътрешния ми джоб. Да ги спася от явна смърт, че щяха да замръзнат в онази зима, в онези виелици, а те сега да ми ядат периферията на шапката. Ама виж учебника бе плашило. Не дай така по зоология. Е, какво пише тук черно на бяло? Врабчетата не се хранят с периферии на шапки, а са съвсем други неща. С други неща, вятър. Ние му доказваме по научен път. А то не вярва. Науката ясно казва тук с какво се хранят връбчетата. И с какво не се хранят? Не сме завиждали ние периферията ти. Плюя аз на този научен път. Вие ми изяжте периферията, пък после ще ми доказвате по научен път. В една страна като Франция това никога нямаше да се случи. Страната, която даде на света ги дима пачан, болонския лес и френската кухня. Там никога не биха изяли периферия на шапка, при това на дамска. Във Франция на дамите целуват ръка, а не им ядат шапките. А ти погледни учебника. Като не вярваш на нас, погледни учебника и виж... Дали изобщо можем да ядем периферии? В учебника пише също, че връбците се плашат от плашилото. И само щом го зърнат, получават разрив на сърцето. А вие сте ми се качили на главата и оттам ме карате да гледам учебника. Не могат да ти се качат на главата, защото ти нямаш глава. Само шапка. В един разказ на Ги де Мопасан се описва такъв феномен. Не си обирай кружите от тук с твоя Ги де Мопасан, че като се ядосам, само на Ги де Мопасан ще ми станеш и на феномени. Ти можеш да се държиш така с някой обикновено грозде. С някой там памит, българ или други от този сорт. Но с една френска грозде. Не, господине, френската грозда умира, но не се предава, както е казал и маршал Ней. И не мога да си обера кружите, разбрали? В крайен случай мога да си обера гроздето, но няма да ти направя това удоволствие. Не сме ти изяли ние периферията. Не ли я ползваме като тераса? Да не сме луди да си ядем терасата. Сега хората се бият за 1-2 квадратни метра жилищна площ. А ние ще седим да си ядем. Ето го и Петър Магимишев. И той ще ти каже. Кажи му, Магимишев. Вие не сте като всички хора. Ако бяхте, щеше да ви е страх да ме заобикаляте на 100 метра разстояние, а вие се набутахте най-нахално във вътрешния ми джоб. Зимата беше тежка, всичко беше затрупано със сняг и вие не можехте да намерите никаква храна. И тогава сте изяли периферията ми заедно с лилавата панделка. Нали ви слушах как се опаквате, че не можете да намерите храна? Гледай какъв човек! А, какъв човек, че зимата беше тежка, беше! Но защо не разбереш, че ние не можем да ядем периферии? Органически не можем да я понасяме тази храна! Въпросът за периферията е перифериен въпрос! Той обиди Ги де Мопасан, обиди френската култура. Нацията е засегната. Това чучело трябва да се извини. Ти пък какво общо имаш с френската култура? Чудо голямо, че нацията е засегната. Тебе какво ти става? Като че ли не знам откъде си и какво си? Виж го как понемя от възмущение. Ама може ли така бе плашило? Ама защо ще ми разправя за френската нация? Не го ли видях миналата година, когато спряха френските туристи тука? Бъхел не можеше да обели. Защо ще ми разправя? Виждаш ли какво става? Какво правят тези скандали? Които вдигаш за нищо. Вместо да си живееш с мир и сговор. Като ви разпир душиня, ще видите вие един мир и сговор. Ей, аз ти налягай парцалите, че кучета ще ти ядат тебе. И ти ли, Гемишев? И ти ли си против мен? И аз имам ти зъб за снежния човек. Ти го накара да се ступи от мъка. А сега посягаш и върху. Ама те ме изядоха. Изядоха ме. Нищо не остана от мене. Всички ми се смеят. Това да е матери ли са? Я виж каква ми е фасадата. Ръкавите е разръфани. Ватата стърчи. Аз какво? С кръстени ръце ли да стоя? Какъв вятър за духа! Ето ти периферията. Който я е взел, той я и донесе.
Друг път си налягай парцалите като духа вятърът, а не дай да обвиняваш който ти падне. За какво ми е сега? Откъсната? Ама ти наистина нямаш капка мозък. Повикай кърпи кожуха, за 5 минути ще ти закърпи. Откъде ще има мозък? То няма глава. Шапката ми ще го държи този мозък. Мене са ми поставили тука не за да има мозък, а за да плаша. За тази работа много мозък не се иска. А ти си гадай работата, разбрали? Хайде, хайде измити се при твоя гиде, мапаса. Я. Визитна картичка. Иванка Стоянова Милева. Божа Кравичка. Звъни два пъти. Питаш, кога? Да не съм сбъркал колибата? А? Е, не, моите е. Те, и къде да звънна? То няма звънец. Милева! Милева! Кажете, аз съм Милева. Абе, Милева, какво правиш тук? Живея, защо? И как ще живееш, като тази колиба е моя? Аз живея тук. Този апартамент беше празен, когато се нанесох. Май сте сбъркали адрес. Аз не съм сбъркал адреса. Вие, аз съм си вкъщи. Слушай, не се прави на ударена, ми си вдигай партакешите и се махай от тука, че кучета ще те ядат. Но моля ви се, аз на законно основание. Това е законно положение. Който посочи празен апартамент, напълно законно, посочи кой се нанесе. Говори, говори още малко, докато реша как точно да те прасна. Ама, имаш още 2 секунди. Моля ви се, момент. Моля за извинение. Аз веднага ще се изляза. Ето в същия ми... Знаете, жилищната криза, аз съм в затруднено положение. Ще видиш ти едно затруднено положение. Тръгвам, На нас се посред бял ден в чужда къща, че и визитна картичка слага на входа. Звънете два пъти. Много ми е приятно да се запознае. Иванка Стоянова Милева, Божа Кравичка, мерси. Ох... Какво да взема по-напред? Ох! Айде, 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 по-живо, какво се штураш тук? Айде! Много се извинявам, че ви досаждам. Аз под наем ще си плащам, нали знаете? Дали знаете подобна квартира? Има една наблизо, в плашилото. На колко квадрата? Какво? О, нищо, нищо, аз просто така тръгвам същия миг. А къде се намира тя? Направо, през храстите, после свиваш наляво. И до круща. Френската кухня е такова нещо, което можеш да срещнеш само във Франция. Разбира се, вие... Ама, Гевишев, ти спиш ли, когато говоря за френската кухня? Такова топло слънце и тревите у нас. Само бях за дрябо. Казвах, че от френската кухня яли ги дома пасан. И разбира си, зола и дома баща, може би и дома син. И щом се е хранил бащата, сигурно се е хранил и сина. Той е естествен. И не само те, а още толкова други прочути синове на Франция са се хранили от тази кухня. И тези синове са били все на дюма баща, така ли? Дюма баща е френски писател, ако това те интересува. И имал син, който също станал писател, дюма син. Също френски. Е, съвсем естествено. Крушата не пада по-далече от корена си. То си е народна поговорка. Много знаете вие къде падат крушите. Я. Кой се обади? Аз? Я. Какво ме гледате? Не сте ли виждали круша? Казвам се Рагаца, за ваше сведение, и възнамерявам да падна далече от корена си. Напук на всички ваши поговорки. Не подценявай народното творчество, Рагаца. То не е от вчера. Народно творчество. Като че ли са били круши и са падали. Това е събираната през вековете мъдрост на народите. Приказките, легендите. Гидома Пасан казва за приказките. Приказки на хората им дай да приказват. Още си много зелена, за да ги разбираш тези работи. Сега всеки говори каквото иска, но пилетата се броят на есен. Ще те видим и тебе. Аз не съм пиле. Аз съм круша. И се казвам Рагаца. На есен ще си говорим. Не казвай, че си круша, още си пупка и като те слушам с какво неуважение говориш за Гидема Пасан, мислиш си, че нищо няма да излезе от тебе. Голяма работа, Гидема Пасан. Не съм го чела, но какво е това? Ти като си го чела, си цъфнал и си вързал. Аз не диви круши като тебе съм виждал доста. И Ла Фонтен е писал за такива простачки като тебе. И Золе, и Дюма баща. И Дюма син. Всички дето са се хранили в кухнята. Остави я тази хлапачка, не се ядосвай. Я виж какво време е.
ли ще разцъфна и узрея, малко да си попътувам, поживея. Да бе да да, да бе да да. То с еднакъв хоризонт не възмущава, клеча трънки и дървета птица шава. Да бе да да, да бе да да. Свят да видя нашироко надалеко, да ми стане крушо мило, крушо леко. Да бе да да, да бе да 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 да. Имам вече отрезана една круша отрезана, която ме чака с голям интерес до кривата круша в Болонския лес. Сината сига с конския, ще стъпя аз в Болонския лес днес, още днес. Добро утро, добро утро! Какъв хубав ден, а? Колко добре изглеждате днес! Просто великолепно! Ето ги и мъничките връбченца! Хубаво ли спахте, мълчугани? Прекрасни деца! О, Боже, отлетяха! Ах, как летят! А сега ще се качи на шапката на плашилото и ще започне. Добро утро, хазаин! Добро утро! Как спахте? Как е здравето ви? Малко духаше с нощи. Не простинахте ли? Здрав съм, здрав съм. Слава Богу, слава Богу. Аз не че смея да ви давам съвети, но често се замислям над един въпрос. Вие сте безкрайно великодушен, благороден човек и в много случаи вървите против собствените си интереси. Да вземем, например, връбчетата. Като махнем това, че са нахални, натрапливи и невъзпитани, какво ви дават те? Какво? Аз ще ви кажа. Нищо. Разполагат се на 120 квадрата, чии тераса ползват и балкон. При това всичко е първо качество, вносен живот. Не е като новите апартаменти дочени, ще ги отнесе вятър. Така е живот, чист живот. Такива сега няма. Хората пари натрупаха, без да имат и четвърт от вашите качества. Да не говорим за апартамента, за въздуха наоколо. И лози има. Ако пуснем студенти, а връбците ви излагат, правят ви за смяхи на кокошките. Така е. За смях и на кокошките ме правят. Трябва само да се оплачете, аз ще напиша молбата. Ама че, Божа кравичка. И после стой тука край дървото. О, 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 какви са тези болки? О, Боже мой, пак ме боли от лявата страна. О, май ще се разпуквам. О, това не е живот. Крушите в Болонския лес се разпукват с най-голямо удоволствие. Даже та на никак при това известни френски шансони. Можеш да си стоиш на Ейфеловата кула и да слушаш шансони. Хайде, ти се разпуквай, пък аз ще стоя на Ейфеловата кула и ще слушам шансони. О, о, ами аз се разпуквам. О, о. Рагаца, как се чувстваш като цвят? Ей, че си красива! Чудесно! Само по-бързо да зрее, не ми се стои тука. Каква красота! Каква прелест! Не може да се опише! Не може да се опише! Така се радвам, рагаца! Така се радвам! Аз пък не се радвам. Кой те знае какво ще говори зад гърба ми, както за връбчетата? Аз? За връбчетата? Ти! За връбчетата! Всеки ден си говорите с плашилото как да ги изгоните. Заблуда. Огромна заблуда. Да не се казвам Иванка Стоянова Милева, ако те са ми най-добрите приятели. Дума не съм казала. По-бързо да зрея, веднъж да тръгна по света. По-близо до корена, рагаца. Човек не може да избяга от него. Аз да озрея, пък ела да гледаш какво става. Не съм някоя обикновена круша, рагаца се казвам. Каквото кажа, казано е. А, ето ти пчели. Само те ми липсваха. Я ми се махайте от главата. Ние украшваме всички. Това е наше задължение. Хубаво задължение да хвърляте прах в очите на хората. И аз не съм всички, казвам се рагаца за ваше сведение.
За да излезе нещо от тебе, трябва, иначе си оставаш цвят. Не вижте нито меда, нито жилото, нито опрашването. Чувате ли не? Ама че, Апарничева круша, никакво възпитание. Това да беше в Болонския лес, Гидо Мапасан е написал цяла комедия за такива опарничеви. Така се и казва укротяване на опарничевата. Да взема да го опраша твоя Гидо Мапасан, тогава ще го видим дали ще му е до комедии. Защо не ме оставите на мира, бе хора? Всеки те учи, всеки те възпитава, то те карат да се разпукваш, то те опрашват. Не оставете ме да живея както искам. Това е насилие над личността. Ти бе си една личност. Нали за това те опрашваме, за да излезе нещо от тебе. Насила да й правиш добро и тя пак мърмори. Мисля аз за някакво си коренище, зато или всички ме наричат мен ръгаца. Тук да стоя, да есен никъда ме нищи. Тук да стоя, да черна гарга да ме каца. Щом зрее тръгвам вече, да живее по-далече. Коренът ми тука нека си остане, ако иска друга круша да си хване. Убрей, че ми се живей, хопа, тропа, хопа, хайде из Европа. Убрей, че ми се живей, хопа, тропа, хопа, хайде из Европа.